3 март, преславен ден, празник скъп на свободата. Нека погледи сведем и целунем знамената. Стари бойни знамена на хайдушките дружини. Водили са не една битка в робските години. Днес тейли огнен дъх, път поемат знамената към най-българския връх. Шипка, връх на свободата. О, майко, аз видях тиран, който ръцете си вапца в кръвта на твоите деца. И чух как плачеше Балканът и твоите сини небеса. От Дунава до Охрид до Бялото море, един народ нещастен под тежко и гомре. Гори в поля, в колиби, в долини и Балкан, днес видиш само ужас и чуеш едно ридание. Навред тирани, тигри зли, лакоми за стръв, и слабите убити, и робите в кръв. Села и запустели, градища разрушени, развалини димещи и черкви осквернени. И челяди безбройни, без покрив и без хляб, които от мраз треперят и мрът от глад свиреп. Момците на бесила, девойките в харема, и плачове, и мъки, и ужаси големи. Поклон на теб, граде пепелище прашно, на борба юнашка, свидетелство страшно. Твоите чеда бяха силни в трудни час, твоята гибел беше тържествено за нас, защото ти падна с падане ново и в нашата история тури светослава. И олите тръгват с викове сърдити, и Аллах громовно въздуха раздира. Върхът отговори с други вик, ура, и с нов дъжд куршуми камъни и дърве. Дружините наши оплескват с кърви. Пушкът ти отблъсква без сигнал посред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, един враг повече мъртъв да положи. Шипка, шипка, гръм се чуй, горко мина планината. Радост, чудо беше той. И на Тракия момите срещат храбрите борци и покриват със звенци техните глави, коне и пушки. И като стискат им ръцете, викат от сърце: здравствуйте, братушки! А стъпиш ли на Шипка връх свещен служи цветя, коленичи смирено, че ти без този съдбоносен ден не щеш да си българче роден. 3 март, чакам празник свята дата. 3 март, ден рожден на свободата. Спомня си Балкана пак за огньовите хайдушки и за славните братушки, тръгнали от Волга чак с богатарските си пушки да прогонят злия враг. 3 март, в мир народът ни добрува. 3 март, днес България празнува. Гордей се, мой народе мрачни, сълзите си отри сега, имал си синове юначни, гърми, о, стара планина. Вижте тая майка, как плаче и пищи, и стиска си детето на своите гърди, и от убийци грозни, от острите им саби, се мъчи да го брани със своите ръце слаби. И долу не пада мъртва под удари безчет, не пуща от гърди си любими се предмет. Стани пред подвига неизмерим на хилядите храбри руски братя, дошли от Киев, от Ростов и Крим, за да загинат ту за свободата. На теб, България свещена, покланям песни си сега, на твоите рани кръв безценна, на твоята жалост и тъга, на твоите сълзи и въздишки, на твоите страсти и тегло, и на венеца мъченически, кой грей на твоето чело. Вие паднахте с кораж и слава в най-цветущата си възраст. Вие паднахте с надежда здрава в успех на светия кръст. Слава теб, че се удържа до крайност и бор се впушет и пана с сияйност. Ти в борбата черна и пред турски гняв издигна високо твоя свилен лев и глава не клонна и меч не даде и твоята светиня срам не предаде и нашата свобода ти я освети и за толкова жертви гордо отмъсти. Бури подир бури, рояк след рояк, Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо са раи. Идат. Аз треснах се. От ближния хълм вятърът принесе шепоти и гръм. Прах гъстък дигна се. Към нази препуска, с прапорци развети, конница руска. Пред подвига на своите деди страни се гордеи, че са можали топовете да срещат с гърди и в ония бой велик са издържа.
На този ден, велик и свят, възкръсна българския дух отново и като чист кристален цвят победно звънна българското слово. Земята на достойни синове, на Аспарух, Борис и Калоян, обсебвана от злото векове, отново гордо и свободно заблестя. Но тази свобода не беше дар. За нея Ботев, Левски, Караджата и още хилядите знайни и незнайни отдадоха живота си в предплата. Въстанието през април не бе позор, а паметник за доблест и геройство. Европа изненадано отвърна взор от фанатизма на османското робство. С Шипка редом, Перущица и Батак блестят със славата на красотата. Но ще обсеби името им свято мрак, на свобода и страдана са те цената. И не напразно българка една, априлско знаме с любов уши. Да, райна княгиня бе тази жена, и от нейното знаме свободата се роди. Потомък наш помни тогава, що някога се би по тези места и скъпа кръв проля, за да добрува България и днес на свобода.